Димитров, председател на Асоциацията на младежките организации, да разкаже повече за това, кои сме ние и какво искаме да направим. Благодаря, колеги, че сте тук. Бих искал също и да уточня идеята на самата пресконференция, именно разясняване на идеята за създаване на Асоциация на младежките организации и нуждата от нея да съществува в България такъв орган, който да представлява младите хора. Организацията близо година се сформираше. Тя е създадена от физически лица, от 28 физически лица, представители на над 17 организации. Учредителите са младежи с активна гражданска позиция и силно чувство за социална отговорност, като ние вярваме, че естествен център на развитие на обществото е младият човек и сме готови да поставим на открито публично обсъждане всички проблеми, засягащи младите хора. Считаме също, че знанията, уменията и талантът на младите хора трябва да бъдат насърчавани от българските и европейските институции като държава, членка на Европейски съюз и почитаща демократичните ценности в не само българското общество. Искаме българската младеж да е образована и интелигентна, да има силен глас, който да бъде чут. Едни от нашите цели са да стимулираме активното участие на младите хора в ежедневието на гражданското общество, техните инициативи и повишаване на активността на младежкия сектор в България и Европа, а също и да насърчаваме активността сред младите хора на европейско гражданство, солидарност и толерантност и да ги включва в създаването на своето бъдеще. Защото все пак ние вярваме, че младите хора могат да бъдат този фактор в обществото, което да влияе и съответно то да движи силата в една държава. Също да се осигурява възможност на младите хора за различни образователни форми, свързани с активното участие. Тук имам предвид за неформалното образование, което трябва все повече да се застъпва сред младите хора и все повече от тях да бъдат въвличани в неправителствени организации и като цяло доброволчеството да бъде застъпено в едни по-високи граници. Друга наша цел е да представлява и защитава интересите на младите хора, както и организациите, в които членуват към асоциацията. Ние държим да бъдем инициатор и участник в диалога между младежта и всяка представителна власт, не само на национално ниво. Друго, което целим е да насърчаваме взаимното разбирателство между младите хора от различните страни и обмяната на опит и знания сред тях и организациите, в които членуват. Също целим да подпомагаме осъществяването на междусекторна младежка политика, да участваме в разработването на стратегии, анализи и програми за развитие на младежките политики на национално и европейско ниво. В тази връзка ние сме се свързали с представители на организации от Гърция, Полша и Унгария, с които можем да се сътрудничим, както и с други държави в последствие. Също ние държим да участваме и да даваме становища в изготвянето на нормативни актове, което по-късно ще разясним как ние ще се включим тук, и за младежките дейности и младежки политики в България. Също да насърчаваме практикуването на дейности на открито и масов спорт като средство за популяризиране на здравословния начин на живот. Поради тази причина ние сме създали работни групи, комисии и ресори в организацията, които да функционират на този принцип и да имаме работни групи, на които организацията може да разчита при даден казус. Да предоставяме на младите хора възможности за придобиване на компетенции, а именно сертифициране сред организации, както и неформалното образование да бъде застъпено сред младите хора. Да подпомагаме развитието на качествено и приложимо в практиката образование. Организация, която обединява други организации, както дава достъпи на лица, които не са част от организации да участват, е с ясната визия да участва и в разработването на програми, свързани с образованието на младите хора. Не само на
ниво висше образование, както и във всяко едно, дали училище или само университет. Да насърчаваме комуникацията и контактите и съвместните проекти в младежкия сектор, както и подпомагане на повишаването на квалификацията на лидерите на младежки организации и като цяло на младежкия сектор в България, да улесняваме интегрирането на младите хора в обществото и насърчаване на тяхната инициативност, защото все пак за нас това е важно, все повече млади хора да участват в организациите. Когато младите хора участват, тогава една организация се движи. Когато в нея има много хора, това означава, че тази организация работи. Това означава, че идеята, която ги е обединила, им харесва и все повече млади хора избират да участват в процесите, които ги засягат. Да улесняваме и да насърчаваме сътрудничеството с български и чуждестранни младежки организации с цел обмяна на опит в областта на образованието, културата и проблемите на младежта. Тук именно, както ви споменах, имаме връзка с други организации извън България. Ще продължим да насърчаваме тази политика на организацията да работи не само на национално ниво, също и да участва в проекти и програми за финансиране от европейски и други донорски програми, което е важно за асоциацията, както и за нейните членове. Защото ние държим организациите, които членуват в асоциацията, както и всички представители или просто членове там, като физически лица, да имат достъп до знания и до това как могат те да участват в гражданското общество и да бъдат реален фактор сред него. Бих искал сега да разкажа за структурата. Именно тя се състои от учредители, които имат право на глас в управителен съвет, 3 постоянни гласа, докато съществува асоциацията. Съответно, те могат да бъдат сменени само при тяхно желание. Имаме надзорен съвет, който се стреми да направи връзката с бизнес и представители на различни професионални сфери, така че организацията да може да работи във всички нива и да свързва младите хора не просто само с неформално образование, но и с тяхната реализация и те да намират своето място в обществото, да изграждат контакти и организацията открито да работи с бизнеса и да има взаимодействие с него. Защото смятаме, че това ще е в плюс за организации, когато при тях участва бизнеса, когато той ги подкрепя и той застава зад тях. Управителен съвет, той се състои от 13 души период мандат, вторият ще бъде от 17 и ще бъде на квотен принцип, именно всички организации, които участват, те са разделени на комисии, като фондации, местни младежки организации, национални, международни организации, граждани, както ви казах, има възможност да се участва без да сте представител на организация, да участвате и в управлението на организацията. Така че ние държим на пълна прозрачност и участието на младите хора да бъде чут гласът им и съответно те да имат представителство в всяка една част на организацията. Тук можем да споменем също и студентски организации, и младежки политически организации, асоциирани членове. Други два органа, които асоциацията създаде, е именно контролна комисия и етична комисия. Контролна комисия съблюдава правилните действия или бездействия на управителен съвет и контрола в организацията на всяко едно ниво. Правомощията й са разширени до това на управителен и да може тя да осъществява контрол, а също и да проверява молбите за членство на организациите, които постъпват и съответно дали да бъдат допуснати до управителен съвет. Това е орган, който следи за контрол в цялата организация, за изразходване на средства също. Ресори, които създаде организацията или работни групи, са учебна и научна дейност, международна дейност и сътрудничество, културна дейност и масови мероприятия, здравеопазване и спорт, младежка заетост, гражданска активност и проектна дейност. Като тук искам да уточня, че
Организацията създава тези работни групи, за да може тя да е подготвена при проблеми, свързани с, например, разглеждането на даден закон, или пък да има представители, така че тя да може да разполага с тях и когато потребват, тя да може да се ползва. Сега бих искал да дам думата на Димитър Янев, който ще ви разкаже за предложения, например, за закона за доброволчеството, по който асоциацията ще участва и той ще ви разкаже за какви предложения имаме ние. Добър ден от мен, колеги. Във връзка с законопроекта, ние формирахме работна група, на която аз съм ръководител. Работата по законопроекта на първо място е мотивирана от една от заложените цели на асоциацията, а именно връзката и кореспонденцията между НПО сектора и органите на управление. На второ място, регулирането на правните отношения е възникващи от качество на доброволеца, трябва наистина да са в крайна сметка уредени в закон. Законопроектът беше внесен миналата година, по средата някъде около август, в комисия правна и до момента все още не е внесен в пленарно заседание. Не знам дали знаете, но в Народното събрание имаше доклад, който беше във връзка с уредбата на доброволчеството в Европейския съюз, в Европа и в САЩ. Като за наше очудване, дори в държави като Молдова, дори Румъния имат такъв закон, който регулира качеството на доброволец. Законопроекта, който бе внесен, беше доста общ и нямаше поясненията, които са нужни. Затова ние си позволихме да направим корекции, които мислим да внесем, може би следващия месец. Освен юристите, които сме в асоциацията, които работим по законопроекта, има и външни лица, които са експерти и юристи. Едно от важните неща, които е уредено, е качеството на доброволец, отделно доброволческа дейност, договор, който трябва да бъде изключен между доброволческа организация и доброволец. Също така има разделение на дългосрочно доброволчество и краткосрочно, като дългосрочното ще бъде регулирано с договор между доброволческата организация и дадения доброволец. Друго, което не бе регулирано от внесения закон, беше точно застраховките, които за нас смятам, че са доста важни, понеже всеки един от нас, който се занимава с доброволческа дейност, е наясно, че ако извърши някакъв гражданско-правен деликт във връзка с извършената от него дейност, но невиновно, трябва да бъде регулирано и трябва да се знае кой ще отговаря. Затова направихме предложение да се направят задължителни застраховки и не само за деликта, а и за злополука. Също смятам, че трябва да има един регистър, който ние сме внесли като предложение, който да бъде регулиран от някой от органите на управление, който всъщност да издава сертификати за извършената дейност. Като цяло ще излезем със становище най-вероятно към края на другия месец, както казах, и ще бъде внесен в комисия правна и се надяваме през следващата сесия на Народното събрание да бъде внесен в пленарно заседание, поне на първо четене. Това е. В края на другия месец има и още нещо, за което аз ще разкажа по-късно. Това беше Димитър Янев от управителния съвет на асоциацията, заместник-председател и член на Организацията за юристите Темида, председател. Да. Сега ще дам думата на Преслав Райков, който ще разкаже за ползите от членство в асоциацията. Благодаря, колеги. Като член на екипа от АМО и заместник-председател ще разкажа малко повече за ползите, които нашата асоциация може да предложи и това, което организациите могат да вземат от членството при нас. Както казаха и колегите, нашата асоциация е създадена с цел да подобри връзката, комуникацията и съвместната дейност между всички НПО организации в България.
Едни от главните ползи, които ние сме извели и можем да представим, са това, че организациите на първо място участват в изграждането на организация, имаща за цел да обедини активни млади хора и да допринесе за развитието на българската младеж. Тази цел, като малко по-обща, може да се обедини в това, че всички организации в момента, които съществуват, те правят, има много хубави проекти, но липсата на комуникация доведе и до създаването на АМО. Т.е. ние искаме да подобрим това нещо. На следващо място, както каза и председателят господин Петров, участието в управлението на организацията, независимо от физически лица или от организации, участва се в управлението на всички нива в организацията. Участва се в дейност, инициирана от организацията и от нейните членове, както организации, така физически лица, доброволци. Също представя връзка с представители на различни професионални сфери в България. Това е една от нашите цели, която искаме да подобрим в младежкия сектор в България, да се подобри връзката между бизнеса, образованието, младите хора, доброволчеството дори, защото тази връзка ние като млади хора я виждаме, тя липсва и ние в даден момент това нещо трябва да се промени, за да може да вървим напред. Работата в конкурентна среда, стимулираща по-активна дейност чрез неправителствения сектор, също е друга полза, която организациите членуващи при нас ще получат. Напоследък много се заговори за доброволчеството и за младежката активност в България, но повечето хора, млади хора, не са напълно информирани как може това да се случи, как ако те искат да са доброволци или ако искат да членуват в младежка организация, как да го направят. Членувайки при нас, организациите получават тази връзка помежду си и споделяне на проекти, инициативи и необходимостта от доброволци и от всякакъв ресурс. Тоест, ние можем да подобриме младежката активност в страната. Друго предимство, което дава членството при нас, е дейност в голяма организация, която има цел да подобри визията и да подпомогне дейностите на самата организация, която членува. Тоест, ние не сме една събираща организация, която просто формално събира дадени организации, а ние сме организация, която цели да подобри дейностите на всяка една организация, членуваща, независимо дали с участие в и подпомагане на дейности, инициирани от самата организация, или в партньорство с няколко организации за сключването на съвместен проект. Утвърждаването на лидерски и иновативни идеи за развитие и усъвършенстване в една мащабна по своя характер неправителствена организация. Тук, както казахме, иновациите, както в образованието, така и в младежкия сектор, трябва да бъдат на начално място, защото доста сами виждаме, че липсва тази част и оттам се получават големите разминавания между бизнес, образование и млади хора. Друго много важно, което организациите чрез членство при нас получават, това е ежемесечна информация, която е свързана с възможностите за развитие и за проекти, партньорства в младежкия сектор. Това тук се свежда до получаването на ежемесечен бюлетин, който се изготвя от нас и който е съгласуван с всички членуващи при нас организации. Тоест, това е нещо като крайен продукт на нашата дейност, за да може да се получи тази комуникация и да имаме да може една членуваща при нас организация да получи най-бегла представа за това какво се случва в нейния сектор, в нейния ресор. Както казахме, ние сме разделени на ресори, на комисии, защото е хубаво хората и организациите, които работят в един сектор, да са наясно какво правят другите, за да можем заедно да вървиме напред и да изграждаме по-доброто бъдеще. Представителност пред държавни органи и институции, това, както каза колегата Димитър, може да бъде включено в изготвянето на становища, в участието за
програми за финансиране от европейски и други донорски фондове. Тоест ние може да, при желание на организацията, да представляваме и да получават организациите представителност пред държавни органи. Друго предимство, което е много застъпено в членството, това е създаването и поддържане на контакти с различни физически и юридически лица, които ще помогнат за развитието на дейността на дадена организация. Тук вече коментирахме, че връзката с бизнеса, с хората, които са в този сектор, наистина много допринасят за цялостното развитие. Сътрудничеството с чуждестранни организации, както казахме, не се... За сега имаме изградени партньорства с някои организации, но съществуват и доста други такива потенциални, които тепърва ще бъдат развивани, защото има доста международни проекти, които се случват и които са финансирани, има възможност да се финансират, но те са доста слабо развити в българския НПО сектор. Тоест ние, подобрявайки това сътрудничество, ще можем да включим местни организации и организации от България в тези международни проекти, като по този начин повишаваме популяризирането на страната, както и на младежкия сектор в България. Както казахме, участието в проекти и програми за финансиране, програми на чуждестранни правителства, както знаем, съществуват такива програми, възможности за финансиране, които просто в момента не са ясно описани или просто липсват хора, които да се запознаят напълно с тях и да ги приложат. Всичко това ще стане в мрежата, която създаваме ние и ползите, които даваме на членуващите при нас организации. За да не бъда просто така голословен, изреждайки всичките ползи, искам да споделя един наш проект, който сме започнали и който е свързан с първата и наша основна цел — създаване на мрежа и контакти между организациите. Става въпрос за една софтуерна онлайн платформа, която е точно с такава цел. Целта на платформата е свързването на организации, на доброволци, на граждани помежду им, като това ще стане посредством интернет портал, който в момента се изгражда евентуално с партньорството на няколко други организации, които проявяват интерес към проекта. Проектът за момента се явява доста, не мога да кажа иновативен, но не съществува такъв проект, защото имахме събрания, имахме доста срещи с доброволци, които описаха проблема в доброволческия сектор от това, че липсва ясната представа къде те могат да бъдат доброволци. Тоест ние правейки тази платформа, създаваме връзката между неправителствени организации, първо помежду им, организации с организации, споделяйки ясни идеи, споделяйки визия за бъдещето, защото искаме да не се получава дублирането на някои проекти, както се е случвало преди. В България има доста хубави проекти, които се реализират в момента, но една организация не знае за проекта на другия, друга не знае за проекта на трета и това е доста голям проблем. Правейки тази платформа, ще можем да обединим идеите и да създаваме доста по-качествени събития и доста по-качествено развитие на тази активност. Другото, което е застъпено в тази платформа, е връзката между доброволци с организации. Тоест, когато една организация иска да направи проект с партньорство с друга организация или сама, тя се нуждае от някакъв ресурс. Този ресурс може да бъде сведен до човешки ресурси, до доброволчески ресурси, доброволци, които да помагат за дейността. Ние ще дадем възможност чрез тази платформа доброволци да се свързват с организации, да виждат какви инициативи има, как могат да се включат и с какво могат да бъдат полезни те. И другото, което накратко можем да кажем тази платформа, тя ще свързва и НПО сектора като цяло, включващ доброволци, граждани и организации, с корпоративният сектор. Тоест ще може да се партнира корпоративния сектор, да партнира за дадени събития, просто ще има връзката чрез този портал. Съвсем накратко за техническата подготовка на проекта.
ще бъде създаден с интерактивен интерфейс, който ще бъде много лесен за търсене и за управление както от доброволците, така и от организациите. И в момента върви този проект на асоциацията, който се надяваме да реализираме. Това е от мен за целите и ползите от членство в асоциацията и за нашия бъдещ проект. Ако имате някакви въпроси и колегите да допълнят. Благодаря. Така, преди да преминем към частта с въпросите и аз да анонсирам нещо съвсем набързо. В края на следващия месец ще бъде нашето първо официално събитие, на което освен, че ние ще се заявим и ще представим асоциацията, ще има два основни модула. Първият ще бъде обучителен модул, свързан с изготвянето на младежки проекти. Нещо, което съществува като проблем не само на младежко ниво, но и на всички възрасти е слабото познаване на проектната дейност и възможности за финансиране от Европейския съюз, което е печална практика за нашата страна. В някои страни всичко става с един формуляр на един лист. Тук нещата не са точно така, но хората не познават процедурите. Ние това не, което може да направим, поне на младите хора да представим как могат да кандидатстват по дадена програма. В частност фокусът ще бъде върху програмата Erasmus+, но ще има и част, в която ще се разкаже как по-лесно могат да се организира фандрейзинг за даден проект от фондации и така нататък. Обучителният модул ще бъде воден от експерт. За момента сме се свързали с 3 лица, но те проявиха интерес, но все още не са потвърдили, така че не мога да се ангажирам с имена, но ще се постараем максимално най-опитен и експерт, който познава нещата отвътре, да води този обучителен модул. Надяваме се по този начин организациите, които не само да се запознаят с нас и нашата организация, но и да им остане като полезно знание именно умението за подготовка на проекти. Следващия модул ще бъде работа по групи. Ще разделим представителите на организациите на екипи, като тези екипи ще бъдат не под формата на представител на всяка една организация, ами от отделен сектор, от отделна сфера на дейност. Те ще работят заедно в една група. Тоест, примерно, сектор екологични младежки организации ще работят заедно и ще извадят собствен продукт на края на сесията. Като идеята е да се спре с тази практика в неправителствен сектор, на това усещане за конкурентност и така нататък, което няма нищо лошо по принципно организацията да седнат заедно на една маса и да видим, че могат да работят и заедно за постигане на общите цели. Ще им бъдат дадени различни задачи, като примерно да подготвят драфт на някакъв проект или просто да излязат с общо становище на сектора си. Накрая всичко ще приключи с дискутиране на цялото събитие и това, което е останало като впечатление и нови знания за участниците. И естествено накрая ще има и нетворкинг с коктейл. Като работна дата за събитието е за сега 31 май. Ако има някакви промени с оглед на това, на място, на локация и така нататък, ще изпратим покана до всички организации в близките дни с точни координати, точна дата и час на започване на събитието. Също така ще поканим и медиите при желание да отразят, за да може всичко да мине при условията на прозрачност. Това мисля, че е от мен. Сега предлагам все пак колегите, които сме тук на панела, да се представят и всеки да каже накратко кой откъде идва, какво е натрупал като опит и след това да дадем думата и на другите наши колеги, които за съжаление нямаше как да поберем тук горе. И предлагам да започнем от ляво надясно. Здравейте от мен, казвам се Недялко Недялков и съм член на управителен съвет в АМО. Имам доста голям опит в неправителствени организации, като цяло в международните организации. Ноу-хауа, който мога да дам е специално за писането на проекти. Там участвам доста активно в този сектор и в ресора за международните организации ще се включа доста активно. Като цяло, освен нетворкинг, освен контакти, както казах, ще се включа за писането на проектите. И това е горе-долу моята роля като цяло. Благодаря. Здравейте от мен. Извинявам се, колегата.
Извинявай, Ванка. Накратко да се представя, казвам се Преслав Райков. Студент съм последна година в Университета за национално и световно стопанство. Опита ми в неправителствения сектор е от 2 години. Бил съм член на няколко организации и като цяло съм доста високо ангажиран и заинтересован за бъдещето на младежкия сектор и за НПО сектора в страната. С това, което мога да допринасяме за организирането на събития и за участието в разработването на тази онлайн платформа, за която вече казах. Благодаря. Аз съм Ангел Петров, студент в УНСС и Нов български, уча финанси и право. Доскоро бях в дружество с ООН, за което благодаря, че оттам научих доста какво трябва да се прави и какво не трябва да се прави, за което благодаря и за представителството от организацията тук. И мога да дам думата на моя колега Димитър. Аз съм Димитър Янев, заместник-председател на Асоциацията на младежките организации и председател на Обединение за юридическо развитие Темида. Като основната дейност на юридическото развитие на обединението Темида е връзката между младите юристи и юридическия сектор на развитието в бъдеще. Това, с което помагам в организацията, е точно работа по законопроекти и чисто юридическа дейност. Здравейте от мен, казвам се Иван Иванов, 4-ти курс в Техническия университет. Като цяло имам наблюдения и с младежкия сектор, защото съм областен председател на младежката организация на РЗС в Монтана, област Монтана. Участвал съм в няколко предизборни кампании и за съжаление или за радост мога да кажа, че положението в младежкия сектор извън големите градове е на много ниско ниво. И с това, което мога да помогна е с опит, като организиране на събития, като чисто технически и това. Аз съм Мартин Демирев, член на управителния съвет на асоциацията, председател на Европейско младежко движение, Млади европейски федералисти, член на Национална асоциация на младежките клубове на ООН, член на Национална студентска конфедерация и на още доста организации. Това, което искам да спомена, понеже колегата Иван Иванов каза, че член на РЗС, сред нашите учредители има и представители на други младежки политически организации, така че да не останем с впечатлението, че е едностранчиво. Преслав Райков мисля, че пропусна да спомене, че той е от ISEC и това е. Мисля, и може да дадем думата на следващите наши. Здравейте, казвам се Майк Мишел. Имам богат опит в младежките организации, завършвам и смятам да се включа в Асоциацията на младежките организации в ресорите на здраве и спорт. Благодаря. Здравейте от мен, казвам се Валентин Въчев и също съм част от учредителите на АМО. Моят опит в младежкия сектор е малко по-скромен. Аз забравих да пропусна да кажа, че съм втори курс в УНСС, но смятам точно това, че те първа започна, ще бъде моята най-голяма мотивация и ще помагам в ресор културна дейност. Това е. Благодаря. Здравейте от мен, колеги. Аз се казвам Рой Хил. На този етап ще помагам в отдела на комуникация с медиите и с международната активност на организацията. Към момента съм редактор в отдел новини на Нова телевизия и се надявам в бъдеще да комуникираме и с вас повече. Благодаря. Да. Само ако сега вече, ако може да преминем към частта с въпросите, ако има такива. Заповядайте. Илина Мотавчиева, Национален младежки форум, заместник-председател. Попътен вятър ви пожелавам от Национален младежки форум. Съжалявам. Имам два въпроса.
Членовете в момента са физически лица, с това започнахме, но те са представители на организации. Самите организации членове ли са на Асоциация на младежките организации или членуват само физически лица? И ако може да кажете, кои всъщност организации са ваши членове? И втория ми въпрос е, Национален младежки форум има членове от над 118 000 млади човека и участваме в работните групи и за Закона за младежта и за Закона за доброволчество. Как вие ще постигнете представителност, за да бъдете част от тази младежка или работна група? Благодаря. Благодаря за въпроса. В началото уточних, че организацията се учредява от физически лица. Имаме част от тези представители от организациите им са в асоциацията. Членовете, юридически лица, т.е. организациите и членовете, които сме поканили за надзорен съвет, както ви казах, представители на бизнеса и различни професионални сфери, ще бъдат обявени на първото събитие, за което ви спомена и Мартен. Тогава ще бъдат обявени всички. Скоро ще бъде пуснат и сайта, на който също ще бъдат обявени организации, но държа да уточня, че организацията е учредена от физически лица, юридически се приемат. С тази цел е създадена, за да може да има представителност и съответно е даден превес на организациите да водят структурата, те да я управляват и да имат реалното действие. Участието на учредителите е сведено почти до минимум, за да може по организациите да са действащия фактор в тази организация. По отношение на втория въпрос, как ще се постигне представителност, то тя, според мен и според колегите, тя ще се постигне, когато допуснем много повече хора в участие в организацията, до това да се допускат организациите реално да участват в организацията. И то тя ще се постигне с своите членове, с това как тя ще се утвърждава. И това е въпрос на време, колко броя членове ще има, но не мисля, че броя членове определя представителност, а определя политиката на организацията и това как тя се движи. Благодаря. Само ако нещо мога да допълня по отношение именно на това как ще допринесем в тези работни групи. Да, той Ангел засегна тази тема, но според мен решаващ фактор е качеството на работата. А и нещо, което не споменахме, съдебната регистрация беше в края на миналия месец, така че просто техническата възможност да преминат всички документи и документация на юридическите лица, които постъпват за членство, няма как да се случи толкова бързо, затова официално ще ги обявим на това събитие. Някакви други въпроси? Или нещо по отговора да... Да. И аз ви благодаря, колеги, за присъствието и за бъдеща съвместна дейност. Ако имат желание организациите, с вас ще се свържем допълнително, за да уточним датата и часа на провеждане на първото събитие на организацията, в която също, както казах, ще обявим броя членове, както и имената, които сме поканили за надзорен съвет. До тогава също ще има информация в сайта, където ще може да се информирате. В същото време организацията ще започне да изгражда и социалната мрежа, за която ви споменахме, като отделен дългосрочен проект на асоциацията. И това е. Благодаря ви за присъствието.